знаеш, носим. Десетите не знаеш. Кай, Оскар? Да не ги снимат. Но... Закай не ги снимат. Кай си, Ларса си поеду. А си поеду? А? Ларс. Ларси. Послушай ме, сам поглед като снимам, а си поеду своя газилица? Я? Си, лажеш. Ей, чубо, що си дързно река, че... Дай рай за при камера. О, това ба супер, зеба, ще даш па то гледу, като се буш порочил, буш па то гледу. Ма не, но... Чакай, зеба, погледай, погледай, ева, погледай, газиля посликала, погледай. Погледай, не, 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 а си... Зноро. Снимаш? Ки са газилята? А са? Лега, лега, а га държи гдо, а га държи гдо. Ами нихаш рукати, йо, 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 барабе,